Здравейте! Работата на отговорника по пожарна безопасност за вашия обект не е проста задача, но след направата на обучението човек с някаква, що горе, техническа култура би трябвало да може да се справи. Как си го представям аз това обучение? В наредбата 81-21 за 647 там е описано какви са неговите отговорности. Те са както следва. Първото, водене на дневник за пожарогасители. Т.е. той обикаля, може би, за един-два дена, максимум 3 дена, но да кажем 2-3 дена максимум, обикалят всички пожарогасители и съгласно карта, която аз съм направил към пожарното досие, и чеква, че всичко е окей. Сега има един нов дневник за вратите, който също трябва отговорника да го води. Аз ще покажа какво представлява и как се проверяват тия врати. Не е задължително да е лицензирана фирма, може и вие да си го правите. Ще покажа какви допуски се допускат в фугите на вратите. След това, което трябва да правя, е извършване на седмични и месечни проверки на пожарогасенето и на пожарозастяването. Сега, за пожарогасенето това означава стартиране на помпите. Ще му покажа как да го прави това нещо, като ще направим видеа и чек-листове и ще го поиграем с него да го прави това нещо. Такива видеа след това ще си ги имате като архив. Като също така и за пожарозастяването ще направим този тип проверки. Ще го покажа какви проверки да правим на пожарните кранове ежемесечни. Там по принцип може да и веднъж годината, но ако искате, ако държите, може и всеки месец да минава да проверява дали шланговете са на място, дали няма някакви повреди по крановете, дали пред тях всичко е чисто. Следващото нещо е проверка и контрол на евакуационно осветление. Това е на повечето обекти, ние където сме отговорници. Пак се създава един дневник и се описват къде има лампи евакуационни, къде или аварийни, и вече минава и ги описва дали до тях стигат 220, дали не са счупени. Един път в годината се изключва и се тества. Контрол и организация на огневи работи. Това ще му покажа какви дневници и какви мерки за безопасност ще трябва да осигуряват хората, които ще правят тези огневи работи, когато това трябва да се прави. Следващото е организиране на пожарното досие. Аз досието ще го направя, ще му покажа как да попълва документите, съответно тези, които са отгоре. Като осъществяването на обучението, аз си го представям оглед на всички системи, създаване на видеа как се извършва всяка една дейност от тези отгоре. След това правим обучение. Обучението реално трябва да е на място, това е ясно. Ние с него минаваме и попълваме какво се прави. За всичко, за всяко нещо правим снимки и видео. Обаче предполагам 2 пълни дни ще отнеме това нещо. Трябва да сме от сутринта до следобеда с него да обиколиме. И вече следващия месец е хубаво той да пробва да направи тия проверки. Най-вероятно ще изникнат някакви въпроси и тогава още един ден заедно да минем. Сега за тук ще е 2000 без ДДС, тук ще е 1000 лева без ДДС. И вече да може, като са му изникнали въпроси, да ги отработим и тях. Така си го представям, не знам дали вие така си го представяте. Ако това искате, това е цената, която мога да ви предложим. Ще оформя в PDF официална оферта.